Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за сезоните. Навън е топ. Обличаме се с къс ръкав, къси панталонки или роклички. Почти всеки ден слънцето пече силно. Можете ли да познаете кой сезон е? Да! Любимото ми лято! Точно така, говорим за лятото. А защо ти харесва най-много лятото? Защото ходим на море. О, да, можем да плуваме с пояс и да се плискаме във водата. Или да си играем на пясъка с кофички, лопатки, да правим замъци. Да, но е важно да се намажем с крем, защото слънцето грее силно. И да пием често вода или сокче, най-добре фреш от пресни плодове. Да, през лятото има много от любимите ми плодове. Дини, пъпеши, праскови. Кайси? Аз обичам лятото да похапвам горски ягодки, малини и капини. Ако ти стане много горещо, най-прохладно е лятото в планината. Ние с мама и тата редуваме почивка на море и после с планина. Или да се разсладим със сладолед! А ти какъв сладолед обичаш най-много? Аз обичам сладолед на клечка. А аз обичам в уника на топки. Лятото има много време за игри, защото слънцето изгрява рано сутрин и става тъмно чак късно вечер. Да, и много деца са във ваканция и можеш да си играеш с тях. И есента е красива. Падат листата на дърветата. Те са жълти, червени, кафяви, оранжеви и дори зелени. През есента много обичам да похапвам грозде и печена тиква. Аз ябълки и круши. О, да, и моите баби правят лютеница и сладко, за да има за зимата. Ох, само че мама ме вика и трябва да тръгвам. До скоро! Мама и татко пускаме, мама и татко пускаме, усмихваме се сладко. Вечер сладко спинкаме, вечер сладко спинкаме, ние да пораснем. Сутрин се събуждаме, сутрин се събуждаме, отново да играем. Тин-тин, тин-тин, весело играем. Хапваме си сладко. Здравейте, приятели! Време е за епизодче от Doremi Kids! Здравей! Какво е това? Моето барабанче. Любимата ми играчка. Еха, колко е забавно! Как го правиш? Удрям с пръчките ето тук и ето тук. Еха, може ли да го питам и аз? Разбира се, нали сме приятелки? Благодаря ти, никога не съм свирила на барабан. Ха-ха, сега ще пробваш и ти. Да, много е интересно.
върнеш. Само още малко, моля те. Добре де. Ще кажа на тати да ми купи барабанче. А какво е това? О, това е моето пиано! Аха, а как се свири на него? Ето сега ще ти покажа. Еха, колко хубаво звучи! Може ли аз да опитам? Да, ето така. Опа, май нещо не се получи. Ами просто трябва да тренираш повече. И така малко по малко се научаваш. А искаш ли да опитаме да свирим заедно? Да, хайде заедно! Чудесно се получава! Заедно е по-забавно! Ох, само че мама ме вика и трябва да тръгвам. О, и мен май ме вика! До утре! До скоро! Абонирайте се за Дореми Кидс, за да гледате първи новите ми епизоди!